Здравейте, приятели! Днес ще разгледаме един стар, но могъщ приятел на здравето – чесъна. Чудодейно лекарство или скрита опасност. Чесънът е използван от хиляди години като храна и лекарство. Той е изключително богат на хранителни вещества и активни съединения, които допринасят за нашето благосъстояние. Но ползите не спират до тук. Чесънът е изключително важен и за сърдечното здраве. Той може да помогне за понижаване на кръвното налягане, лошия холестерол и да предотврати образуването на кръвни съсиреци. Също така е мощен антиоксидант и подпомага детоксикацията на черния дроб. Разбира се, като всяко силно средство, чесънът има и своите потенциални недостатъци. Някои хора могат да изпитат стомашни проблеми като киселини, газове или диария, особено ако го консумират в големи количества суров. Също така, може да причини лош дъх. Важно е да се внимава, ако приемате лекарства за разреждане на кръвта, тъй като чесънът може да засили ефекта им. Хора с ниско кръвно налягане или преди операция също трябва да се консултират с лекар. Винаги слушайте тялото си. И така, чесънът е мощен съюзник на здравето, когато се използва разумно. Запомнете, тази информация не замества професионалния медицински съвет. Винаги се консултирайте с вашия лекар преди да правите значителни промени в диетата или лечението си. Ако видеото ви хареса и намерихте тази информация за полезна, моля, харесайте го, споделете го с приятели и се абонирайте за нашия канал за още съвети за здравословен живот.